Nitinamine Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare Hare. Shri Ишопанишад ki. Okay, so today we are going to revise this wonderful book, the Ишопанишад. Днес ще обобщим някои мантри от тази прекрасна книга, Шри Ишопанишад. And today we will be covering verses or mantras 4 to 7. И днес ще покриваме стихове или мантри 4 до 7. So these are very nice mantras. Това са много прекрасни мантри. They help us to get a clear conception of the Supreme Lord. Те ни дават възможност да имаме ясно обяснение за Върховната Божествена личност. And also to understand how pure devotees behave. И също да разберем какво е поведението на чистият предан. What is their vision? И какво е тяхното виждане. So this is a quick overview of this section. Това е първо много кратко обобщение на тези сесии. We have mantras 4 and 5, which are part of one section, and then mantras 6 and 7, which are the first two out of, you can say, a series of 3. И мантра 4 и 5, които са влизат в един раздел, и след това мантра 6 и 7, които са първите отделни от първоначалните раздели. Yes, so these two mantras 4 and 5, we discuss the concept of the Supreme Lord. И в мантра 4 и 5 ние дискутираме концепцията за Върховния Бог. His special potencies and also relationship to Krishna, transcendental relationship. Неговите специални енергии и, разбира се, трансценденталните взаимоотношения, свързани с Кришна. That is the relationship of the potencies to the source, which is Krishna. И това са взаимоотношенията на неговите енергии с енергоизточника, който е Кришна. Then in the next two verses, 6 and 7, we understand how a pure devotee, you can call him a Mahabhagavat, a great soul, actually views the world and Krishna. И след това в мантра 6 и 7 може да видим как един чест предан ударен, който в случай ще наречем Махабхагавата, гледа на света. Okay, so we'll begin with mantra 4. Ще започнем с мантра 4. And this is the translation at the top. So I'll read it and then maybe you can translate. Although fixed in his abode, the personality of Godhead is swifter than the mind and can overcome all others running. The powerful demigods cannot approach him. Although in one place he controls those who supply the air and rain, he surpasses all in excellence. Бог Върховната личност се намира в обителта си, но е по-бърз от ума и може да изпревари всички. Могъщите полубогове не могат да го достигнат. Макар да се намират на едно място, той управлява полубоговете на вятъра и дъжда. Той е над всички с величието си. So you may remember in the previous verse there was this concept of the killer of the soul. И предполагам, че си спомняте, в предния стих имаше концепцията на убиеца на душата. And this is called Atmaha. Атмаха. Now technically it is not possible to kill the soul, as we know. Nahanyate hanyamane sharire. Технически не е възможно да убием душата, както знаем от Бхагавад Гита. And as we know, the soul can never be pierced by weapons, withered by the wind, cut by any object, burnt by fire. All of these descriptions from the Gita. Душата нито може да бъде пронизана, нито изсушена от вятъра, нито изгорена, нито нарязана. Всички тези обяснения в Гита. So when we talk of killing the soul, we really mean preventing the soul acting in accordance with its full natural position.
Когато говорим за убийство на душата, говорим тя да не стига в състояние, което е в пълен противовес с естественото й положение и дейности. When it is acting against its nature and in complete misery, it may as well be dead. Когато тя действа против природата си в пълно нещастие, може да се счита, че е умряла. So, we discussed, or hopefully you discussed with Sundarlal Prabhu yesterday, how the ignorant person, he enters into the worlds of faithlessness and full of darkness. И най-вероятно вече сте обсъдили, че невежият човек, той влиза в тези владения на мрак и невежество. And so for such persons, the Lord is always hidden. И за такива хора Бога винаги е скрит. And he is inconceivable to such persons. И той не може да бъде възприет от такива личности. As we know from the Gita, Mudho yam na bijanati, I am never manifest to the foolish and unintelligent. И в Гита се казва, че Кришна той не се проявява пред неинтелигентните и глупаците. Naham prakasha sarvasya yogamaya samavrita. These things are also there, that I am never manifest to such people. И той казва, аз никога не се разкривам пред такива хора. So here we understand something about the Supreme Lord, His qualities, His nature. И тук обаче разбираме нещо за Върховния Бог, за Неговите качества и природа. And hopefully we do not come into that category of atmaha, foolish persons. И надяваме се ние да не влезем в тази категория на глупаците, наречена атмаха. So this is quite a comprehensive purport. It's quite long as well. И по принцип коментара е доста развит, учил Прабхупад е доста дълъг в същото време. So we will just identify a few key points. Ние ще маркираме само някои ключови точки. So one important point is number 2 on here, which is that Krishna is in Goloka, but he's also expanded everywhere by his energy. Една важна точка е, че Кришна по принцип се намира в Голока, но той се разпростира навсякъде чрез своята енергия. Krishna has many energies, parasya shaktir vividhai vishruyate. Кришна има много различни енергии. And each of these energies fulfills certain functions that Krishna desires. И всяка от тези енергии тя изпълнява определено желание, което има Кришна. He never has to leave Goloka. He's eternally there in the transcendental realm, enjoying. Той няма нужда да напуска Голока, която се намира в трансценденталната обител и да извършва постоянно своите забавления там. But the rest of the world and worlds and phenomenon and laws, they are empowered by his various energies. Но всички останали негови създания като планети, този свят, всичко това нещо, то трябва да се контролира и това се случва чрез неговите енергии. So Krishna's energies are innumerable, but sometimes we categorize them into three types. И безбройни са енергиите на Кришна, но ние ги категоризираме все пак в 3 категории. And we have the internal, the marginal, and the external. Имаме вътрешната, междинната и външната енергия. The internal potency is Krishna himself, his internal shaktis, Adini shaktis, all of these other things. Вътрешната енергия е самият Кришна под формата на хладини и много други енергии, шакти. External potency we know simply as Maya. Външните енергии, те са обобщени в една Мая. And then the marginal potency, which is called Tatashta, is us. И междинната енергия, Татаста, това сме ние. And we are considered marginal because we are made of 2 items, as the Gita says. И ние се считаме за междинна, защото сме съставени от 2 елемента. We know that bhumirapo analovayo kammanu buddhirevacha ahankara iti amme bhinna prakriti rashtada. That there are separated material energies within this world, the building blocks of matter. Има различни отделни енергии, които са градивната материя на този свят.
But we also know that aparayamitastvanyam prakritim vidhime param jiva bhuta baho yayedam dharyate jagat. That superior to these energies, these earth, water, fire, air, ether, mind, intelligence, ego, there is a superior energy which comprises the living entities who are trying to enjoy matter. Но отделно от тези енергии съществува и по-висша енергия, която превъзхожда тези материални енергии. And these living entities they're trying to enjoy the inferior energy. И тези живи същества, те се опитват да господстват, да се наслаждават над външната енергия. So these living entities can come under the shelter of the superior energy or the external energy. И тези живи същества, те могат да попаднат под влиянието на външната или вътрешната енергия. And so that is our choice. Which one do we want to take shelter of? И това е нашия избор, къде искаме да сме позиционирани. Do we want the protection of Krishna's internal potency or his external potency? Искаме да сме под защита на вътрешната енергия на Кришна или да се намираме в неговата външна енергия. When we take shelter of Krishna's internal potency, we flourish and we are very happy. Когато ние приемем под своя вътрешната енергия на Кришна, ние разцъфваме и сме много щастливи. If we don't, we are under Krishna's external energy and we simply suffer. Ако не, ние се намерим под влиянието на външната енергия на Кришна и ни очаква основно страдание. So although our nature is that we are superior potency, because we have the tendency to take shelter of Krishna's superior energy or his inferior energy, we are called marginal. И въпреки, че по природа, по-присъща ни е по-висшата енергия, ние все пак имаме склонността да попадем под влиянието на външната или вътрешната енергия, затова се наричаме междинна енергия. So this is our position in the material world, that we are somewhat unstable. Това е нашето състояние в материалния свят и то е несигурно. In conditioned life, everyone is unstable. В обусловения живот всеки е в несигурна позиция. So when we have the fortune of following a great acharya like Srila Prabhupada, we learn how to take shelter of the superior energy. И когато имаме щастието да приемем под слон изследване наставленията на велика личност ачаря като Шрила Прабхупад, тогава ние попадаме под влиянието на вътрешната енергия. Just as we read that in the earlier parts of the Ишопанишад, that the Lord is complete and whole, and he manifests many complete and whole parts himself, and he remains unchanged. Както научихме в началото на Шри Ишопанишад, върховната божествена личност е цялостна и съвършена и въпреки, че много цялостни и съвършени частици произлизат от нея, тя все пак запазва този съвършен цялостен баланс. So unlike us who can be influenced by the external energy, the Lord, although he creates external energy as well as everything else, he is not touched by it. За разлика от нас, които ние може да попаднем под влиянието на външната енергия, Върховният, който всъщност е сътворил всички тези енергии, той няма как да попадне под тяхното влияние. So that is Krishna's special power. И това е специалната сила и могъщество на Кришна. And Krishna is quite complicated. И Кришна по принцип е доста сложно устроен. If you go to any library, any university library and look at all the books on any subject, Ако отидете в някоя университетска библиотека и погледнете всички книги за определена тематика, so much knowledge that there is actually too much to learn even in one degree course. толкова много знания, че вие може да научите толкова много неща, дори само в един курс. But that is only a tiny fraction of Krishna's complexity. Но това е една миниатюрна частица от обема и сложността на знанието, свързано с Кришна. And so this brings us to this point here, that if we attempt to use our own facilities and experiment, we will never discover Krishna. И затова ние стигаме до следващата точка, че ако използваме нашите собствени усилия и възможности, които имаме, и се опитаме да разберем Кришна чрез тях, никога няма това нещо да може да се случи. There are two processes we can use to understand something. Има два процеса, чрез които ние може да разберем нещо.
One is called the ascending process and the other is the descending process. Единият е възходящия и другия е нисходящия процес. And so which one is better? Descending. Descending. Yes. И кой е по-добре от двата? Този, който идва отгоре надолу. Ascending process means we do our experimentation, we use our material mind intelligence to try to work out superior truth. И възходящи означава, че ние използваме нашия ум, интелигентност, правим постоянно някакви опити, за да може да достигнем до върховната истина. But because the Supreme Lord is the source of all our abilities and He is much, much bigger than us, our process fails completely. Понеже Върховният Бог всъщност той е източника на всички тези възможности и способности, които имаме, ето защо нашите опити те се провалят. Therefore, the descending process is required, where we understand the truth by hearing from an authorized source. Ето защо този нисходящ процес, слизащ отгоре, е необходим, за да може ние да чуем от правилния източник и да разберем по правилен начин върховната истина. So the concept of humility is the key to actually understanding Krishna. Така че концепцията за смирение е ключова за разбирането на Кришна. Unless we understand our own inability, our incompetence, and we know that we need to surrender to a competent person, we won't make progress. До момента, в който ние не осъзнаем, че всъщност не сме способни чрез нашите усилия да разберем и трябва да се отдадем на компетентна личност, няма как да направим този напредък в разбирането. So in the descending process, we have to, as Prabhupada says, we have to adopt a submissive service attitude. Така че в този нисходящ процес ние трябва да усвоим и да приложим настроение на смирение. And Prabhupada says the Lord can be known by one who has adopted such a submissive service attitude. Бога може да бъде разбран от този, който е приложил такова настроение и отношение на смирение и покорство. And so this is all there is in this verse, really. This is a quick summary of this particular verse. И това е едно бързо обобщение на този конкретен стих. Does anyone have any questions on this? Имате ли някакви Text 4? въпроси по него? Текст мантра 4. The concepts are very simple. Концепциите са много прости. But for a materialist they are very difficult to grasp. Но за материалисти са много трудни да бъдат възприети. Because they are trying to fight Krishna. Защото те се опитват се да намерят Кришна. And with this mood they will never understand Krishna. И с това настроение те сами да го намерят, никога няма да може да го открият. Okay, so we'll move on to text 5, mantra 5. Ние ще преминем към мантра 5. And in mantra 5 it is said, the Supreme Lord walks and does not walk. He is far away, but he is very near as well. He is within everything and he is outside of everything. Мантра 5 се казва: Върховният Бог се движи и не се движи. Той е много далеч, но е много близо. Той е във всичко и същевременно извън всичко. Now, impersonalists will love this kind of verse because it allows them to come to whatever conclusion they want. Имперсоналистите обичат такъв вид стихове, защото те могат да спекулират и да завършат с различни заключения. And the materialists, those who wish to enjoy this world, simply look at this and say, what is this? А материалисти, които искат да се наслаждават на този свят, поглеждат този стих и казват: какво е това? They say, what kind of philosophy is this? This is so unclear. Каква е тази неясна философия? But the whole point is that the Lord has potencies which are inconceivable for us as conditioned souls. Но истината е, че Бога има определени енергии, които те не могат да се възприемат от обусловената душа. We've understood from the previous verse how he has multiple potencies
and that we need to submit in order to understand them. И в предния стих стана ясно, че има многообразие от различни енергии и ние трябва да имаме състояние на смирение, за да може да ги разберем. Now the entire conception of Krishna includes several aspects. И цялата концепция за Кришна, тя включва няколко аспекта. Krishna definitely has an impersonal aspect. Определено Кришна включва в себе си безличностния аспект. And he also has a personal aspect, which is his real self. И също има и личностен аспект, който е той самия. And he has multiple potencies which also exhibit themselves as personalities. Има множество енергии, които те могат да бъдат възприети като различни личности. In the material world, when we talk of energy, like an electric current or some sort of source of energy, we normally understand them to be impersonal, mechanical items. И по принцип в материалния свят, когато говорим за някакъв вид енергии, ние ги възприемаме като нещо механично, нещо безличностно. We don't consider that they have some consciousness or active thought. Ние не считаме, че те имат някакъв вид съзнание или активна мисъл. But in the spiritual world and in terms of the Lord's energies, each one of them manifests as a personality. В духовния свят от гледна точка на енергии, всяка една от тях се проявява като различна личност. Now with the Bhagavad philosophy, with the philosophy of Krishna consciousness, we understand the Lord fully. Чрез Бхагават философията на Кришна съзнание ние разбираме върховната божествена личност напълно. And why is that? That is because we understand his impersonal feature and his personal feature as two realities. И защо това е така? Защото ние разбираме неговия личностен и безличностен аспект като две различни реалности. He can manipulate each of his energies also as he desires. И той може да манипулира всяка една от своите енергии по начина, по който желае. If the Lord wants, he can perform an action with any of his organs that he can do with another organ. И ако иска, Бога може да изпълни чрез всеки един орган каквото действие пожелае. As we sometimes explain how making an offering to Krishna works, we say he eats with his eyes. И когато ние трябва да обясним как Кришна приема храната, която му предлагаме, ние обясняваме, че той приема чрез очите си. But each of his limbs, organs can fulfill the function of any of the other limbs and organs, as the Brahma Samhita explains. Както Брахма Самхита обяснява, всеки един от крайниците органите на Кришна може да изпълни функцията на останалите. So when Krishna is described in these terms, that he, for example, walks and does not walk, he's far away and very near, this is very contradictory. Когато Кришна обяснем по този начин, че той хем върви, хем не върви, едновременно се намира много далеч от нас и много близко до нас, това е доста объркващо. But these contradictions for a devotee actually have an important purpose. Но всъщност за предания тези противоречия имат много важна цел. For a devotee, they indicate just how inconceivable the Lord is. И за предания те само показват колко невъобразим е върховния. For the materialists, they keep away from this philosophy. И за материалистите те остават настрани от тази философия. And that also serves Krishna's purpose. И това също служи целта на Кришна. Because Krishna does not have an ego problem. Защото Кришна няма проблеми с фалшивото его. He does not feel a need to impose himself and make himself known to everyone. Кришна няма нужда да се показва на всички и да бъде известен за всички. Some powerful people feel a need to keep having their glories described. И някои велики хора, те имат нужда тяхната слава да се поддържа и да се говори за тях. They are constantly looking for name, fame and distinction. Те постоянно търсят тяхното име да бъде известно и те да бъдат почитани, откорявани. That is because they are insecure. Това е така, защото те са несигурни. But Krishna has nothing to be insecure about. He is the ultimate security. Но Кришна
няма за какво се притеснява от гледна точка на сигурност, защото той е върховната сигурност. He is also the only reality. И той в същото време е единствената реалност. So, when Krishna sees that one living entity has no interest in understanding about spiritual life, he lets that living entity remain in ignorance. И ако Кришна вижда, че определено живо същество няма интерес към духовната реалност, той го остава в невежество. But very, very mercifully, either directly himself or by engaging his pure devotees and followers of the pure devotees, he gives some options so that the conditioned soul has a chance, if he changes his mind, to come back to Krishna. Но по много милостив начин, когато той идва лично или чрез своите представители, своите чисти предани, той все пак дава възможност, ако някой размисли, да може да се обърне към него. He treats the lost living entities just like sons who have left the home, run away from home. И той се отнася към душите, които не са свързани с него, точно като негови синове, които, или така наречения буден син, който е напуснал дома си. If a child runs away from home, but then later on changes his mind, regrets, comes home, the parents will naturally accept again. Ако сина по принцип напусне дома си, но след това размисли и се върне отново, родителите му по естествен начин ще го приемат. And so the Lord does exactly the same. He's just waiting for the devotees, waiting for his lost bhaktas to come back and serve him. И по същия начин и за Бога. Той очаква своите изгубени бхакти, предани души, да се върнат при него и да му служат. So when a devotee comes across a piece of philosophy that is difficult to comprehend, the devotee's faith increases. И когато предания се поставя в ситуация за някакъв тип философия или разсъждение, което е трудно да възприеме, тогава неговата вяра всъщност се засилва. Because it is another illustration of just how difficult it is to understand the Lord. Защото това е също друго доказателство, колко трудно е да бъде разбран Бога. After all, one of his abilities is muhyanti atsureyaha. He bewilders even the great demigods. Защото едно от неговите качества е, че той заблуждава дори и великите полубогове. So devotees are very happy when they see contradictions in the Lord. Така че преданите всъщност се радват, когато видят някакъв вид противоречия в Бога. And they really indicate his inconceivable power. И това е индикация за неговата безкрайна сила. Now, in this verse there is an emphasis made on nirguna. И тук в този стих се подчертава концепцията свързана с ниргуна. This verse and the next verse. Този в следващия стих. And Prabhupada, especially in this purport, contrasts these two points, sagun and nirgun. И в Шрила Прабхупада в този коментар той прави контраст между саргуна и ниргуна. So sagun means with qualities and nirgun means without qualities. Sagun. Сагун означава с качества, а ниргуна означава без качества. Now, devotees of the Lord don't accept either terms as fully complete. Но преданите на Бога те не възприемат нито един от двата термина като цялостни, пълни. Rather, with special explanation and the correct understanding, we can make use of them. Но всъщност с правилно разбиране и обяснение ние можем да ги разберем. If we said the Lord is sagun, that he has qualities, it does not mean that he is restricted or constrained by material qualities. Ако кажем, че Бога е сагун, това значи, че той не е ограничен само с материални качества. And if we say the Lord is nirgun without qualities, that does not mean he has no qualities. Но ако кажем, че Бога е ниргуна, това не означава, че той пък няма качества. So this nirgun is obviously something that is used by the Mayavadis very happily. И очевидно е, че този термин ниргуна е използван от импресионалистите много често. They say the Lord is nirgun, therefore he is a formless entity. И те казват Бога е ниргуна, което означава, че той е безформено същество. Whereas the devotees say that he is nirgun, which means he has no material qualities.
Но преданите, когато използват термин ниргуна, те имат предвид, че той няма материални качества. Or his form is so transcendently wonderful that no material quality can touch it or contaminate it. Или че неговата трансцендентална форма е толкова прекрасна, че никакви материални качества или замърсявания могат да го докоснат. As we know from the Atmaram verse in the Bhagavatam and the whole pastime with Chaitanya Mahaprabhu with multiple explanations, that even transcendently liberated persons are attracted by the name, fame, form, pastimes of the Lord. И както знаем с известния Атмарам стих от Шримад Бхагаватам, който Чайтаня Махапрабху има забавление с този стих, много хора, много личности, дори имперсоналисти са привлечени от славата, името, формата и качествата, както и забавленията на върховната божествена личност. We understand this because when devotees who have no interest in anything material are extremely attracted to the qualities of the Lord, that indicates to us that what they are receiving is not material. И доказателство са тези личности, които те вече не са привлечени към нищо материално и след това обаче се привличат към тези забавления и качества, форми на Кришна. And examples of these are obviously the four Kumaras and Shukadev Goswami also. Определено пример за това нещо са четиримата кумари и Шукадева Госвами. So this highlights the special nature of the Lord as fully transcendental. И това подчертава специалните качества на Бога, като напълно трансцендентален. So the devotees use this term in this way, that the Lord has no material qualities, but he's full of transcendental qualities. And the Mayavadis, the impersonalists, say that the Lord has no form. И преданите използват термина ниргуна, за да обяснят, че Бога също няма материални качества или обозначения, докато имперсоналистите те го използват и казват, че всъщност Богът няма никакви качества. There is also one nice meaning that Prabhupada extracts from this concept of nirguna. И всъщност има едно много прекрасно значение, което Шрила Прабхупада изважда от това обяснение за ниргуна. As we discussed, the Lord has external energy as well as his normal internal energies. И както вече обсъдихме, Бога освен нормалната си вътрешна енергия, има и външна енергия. But this use of the word nirgun to describe him indicates that he is not affected by his external energy. Думата ниргуна тук всъщност също друга индикация е, че той не е повлиян от неговата външна енергия. As Prabhupada says, the material energy works according to his direction. Материалната енергия се движи според неговите наставления. Therefore, he can use that energy for his purposes without ever being influenced by any of the qualities of that energy. Ето защо той може да използва материалната енергия без да бъде замърсяван от никой от качествата й. So these are some of the important points from mantra 5. Това са някои важни точки от мантра 5. Now we could talk a little bit about this point, the Purusha expansions. И може да говорим малко и по точката, свързана с експанзиите на Пуруша. In one sense, we sometimes very specifically refer to three Purushas as the creators or initial points of creation. Много често ние цитираме, всъщност, и да се отнасяме към три вида Пуруша или три вида изначални точки на съзиданието. And we know the different Vishnus, Karanodakshaya Vishnu. И знаем различни Вишну, Каранодакашая Вишну. Who else? Who is next? Kshirodakshaya Vishnu. Кширодакашая Вишну. And the third one? Гарбодакашая. Garbhodakshaya Vishnu. И Гарбодакашая Вишну. And in which order do they manifest? И в каква последователност те се проявяват? Karanodakshaya is first. He's the one reclining in the Karana ocean. Then Garbhodakshaya Vishnu, who is within each universe. Първо Каранодакашая Вишну, който лежи в причинния океан. След това Гарбодакашая Вишну, който е във всяка една вселена. And then finally, Kshirodakshaya Vishnu, who enters into each universe
as the super soul, but also resides there on the milk ocean. И който всъщност, освен че лежи в причинния океан, също и влиза във всяка една вселена като свръхдуша. That is why he's called Kshirodakshaya Vishnu. It refers to milk. Затова и той е наречен по този начин Широ, което се отнася към млякото. So these three Purusha expansions are the cause of this material world being created. Така че причината този материален свят да е създаден идва от тези три вида Вишну. But in one sense, this statement can also apply to any of the incarnations of the Lord. Но до голяма степен това обяснение е присъщо и за всяка една от инкарнациите на Бога. Prabhupada gives the example of Prahlad Maharaj. И Шрила Прабхупад дава пример с Пралад Махарадж. That when his demoniac father attacked the pillar, saying, "Is your Lord inside this pillar?" The Lord immediately manifested from that pillar. И когато Хиряникашипу попитал своя син, твой Бог и в тази колона ли се намира, тогава Бога се проявил директно от колоната. And then not just different objects or items in this world, he is actually within each atom also. И той не само различните обекти в този свят, ами той се намира и в самите атоми. And he does many functions as in his capacity as super soul. И чрез своя капацитет като свръхдуша, той има най-различни функции. And so an advanced devotee has a higher vision of the nature of the Lord, how he is localized in places. He's in many places. He's also in no places. He's also spread in places we cannot even see. Напредналият предан, той има виждането да разбере, че Бога се намира на много места, в същото време се намира в определени локации, в същото време не се намира на други места. So Prabhupada says, although there is oneness, the Lord in his personal form still enjoys unlimitedly all the pleasures enjoyed by the tiny part and parcel living entities. Въпреки че има единство, в същото време Върховната Божествена личност се наслаждава чрез различните свои частици. Is that okay? Any questions on that? Имате ли някакви въпроси по този стих? Okay, so going back to this, we saw that mantras 4 and 5 are the conception of the Supreme Lord. И ако се върнем на най-краткото обобщение, мантра 4 и 5 всъщност са описание на концепцията за Върховния Бог. We discussed some of his inconceivable potencies and how they relate to the Supreme Lord. И ние обсъдихме някои от невъобразимите му енергии и как те се отнасят към него. So prior to this section, we heard something about an unqualified person who is forever condemned to be suffering in this world. И преди тези стихове чухме за определена личност, която тя е проклината и тя не е квалифицирана. Нейното проклятие е свързано с това да е сериозно деградирала и да няма знание за Върховния. Now with these two verses, 4 and 5, we understand the greatness and quality of the Lord, which makes it clear why the previous category of persons will never be satisfied. И след мантра 4 и 5 разбираме за невероятните върховни качества на Върховния и разбираме защо личностите, които са обсъдени преди това, никога няма да бъдат удовлетворени, няма да разберат тази концепция. And now in these two verses, 6 and 7, we start to understand the mood and qualities and thought processes of a devotee. И сега в мантра 6 и 7 започваме да научаваме за различните качества и настроения на преданите на Бога. So this is mantra 6. Това е мантра 6. He who sees systematically everything in relation to the Supreme Lord, who sees all living entities as his parts and parcels, and who sees the Supreme Lord within everything, never hates anything or any being. Този, който вижда всичко свързано с Върховния Бог, а живите същества като негови неотделими частици и открива Върховния във всичко, той никога не изпитва омраза към никого и към нищо. And this type of person we can say has spiritual vision. И за такъв вид личност ние можем да кажем, че той има духовно виждане.
it's very interesting that when one has such a vision, it says the Lord never such a person never hates anyone. Ако човек има такъв вид зрение, се казва, че той никога не мрази никого. He is non-envious, essentially. И на практика казано, той не е завистлив. So that requires a very special type of vision. Това изисква много специален вид зрение. In the Gita it says that a pandit is one who sees with equal vision. What does he see? The cow, the dog, the dog eater, the learned and gentle brahmana. Yes, all these range of creatures. Бхагавад Гита в този конкретен стих се казва, че учената личност той вижда по еднакъв начин брамана, кучиядеца, слона, кучето. So this also distinguishes the Vaishnava teachings from many other religions. This point. И тази точка тук, тя отличава Вайшнава ученията от много други учения. We understand that all living entities are the Lord's parts and parcels. Ние разбираме, че всички живи същества са частици, неотделими частици от Върховния. That means every bacteria, every plant, every organism, every fish, every animal, every human, every gender. Всяка бактерия, всяка риба, всякакъв вид пол, всякакъв вид животни, това са неотделими частици от Върховния. You may laugh, but in the Christian tradition in the 12th, 13th century, I've forgotten his name now, but he declared proudly that women have no soul. И вие се смеете, но в християнската традиция... What was his name? Can you remember? It begins with A. Augustine? No. Sorry? Augustine? No, it was something else. But that was one of the philosophical explanations which then guided some of the church's teachings. Имало такава концепция в християнската традиция от 13 век, че жените нямали души. Also. So for us, when we completely separate material from spirit, we understand that each material living entity is essentially a spirit soul. И когато разделим материята от духа, разбираме, че всяко живо същество е много важна духовна частица. No, we'll find it later. So when we separate material from spirit, we don't have any problem with this. All the different bodies, they are inhabited by a soul who's the controller, and those bodies can be of multiple different types. И за нас няма проблем да разделим душата от тялото, от телата, които могат да бъдат от най-различен вид. So we have to develop that spiritual vision. Трябва да развием това духовно зрение. And you can see by just how disturbed the world is at the moment that the spiritual vision is very much in need. Виждайки в какво отчаяно състояние е света, тогава това духовно зрение е от все по-голяма нужда. Even amongst devotees who are just beginning the process of devotional service, there are different stages. Дори сред преданите, които започват процеса на преданото служение, има различни нива. Prabhupada says here that the Kanishta, now this is a different listing of Kanishta, Madhyam and Uttama. The terms are used in many places. И концепцията за различните нива предани каништа, начинаещия мадяма средно ниво и Уттама напреднал, се разглеждат от различни гледни точки в различните книги. So with this definition, a Kanishta Adhikari is one who goes to a temple and shows some worship to the deity, but ignores everyone else. И тук каништа начинаещия обяснен от гледна точка, както отива в храма, вижда Бога там, но не различава между различните личности и предани извън храма. They consider that only the Lord is worshipable and all others are insignificant. И той счита, че само Бога е обожаемия обект и всички други са незначителни. But we shouldn't criticize this too much, because this is still a very important step. И ние не трябва да критикуваме все пак такъв вид мислене, защото това все пак е доста голяма стъпка.
at least to divert one's consciousness to appreciating that the Lord is superior is a very good stage. И така че това е достатъчно добро ниво да променим съзнанието си и да мислим, че върховната божествена личност е най-добрият обект за обожение. It's a widespread conception, but we never see such a people like on this level. Everyone is considering devotees because they came to Krishna somehow or other through the devotees. Well. You want to translate? Да, ние срещаме тази концепция, но на практика не сме виждали такъв вид мислене, защото все пак всеки счита и оценя преданите, защото по тяхна милост той се е присъединил към движението. This may be true for devotees who have come through the movement. Това може да е вярно за преданите, които са дошли чрез движението за Кришна съзнание. But I can tell you from experience, there are many people who will come, offer respects to the deity, and won't understand anything about the devotees. Но от практика ще споделя, че има много хора, които ще дойдат в храма, ще отдадат почитание на божествата и просто няма да искат да научат нищо за преданите. They will come before the deity, they will offer some donation, make some request and go. Те ще дойдат пред божествата, ще дадат почитание, ще оставят дарение, ще имат някаква молба и след това просто ще си тръгнат. They will do dadati pratigranati. They will give some donation, expect some benediction. И те ще правят дадати пратигранати, ще дадат дарение и ще очакват обаче някаква благословие. One very good example of this is in the time of Bhaktisiddhanta Maharaj. Много добър пример е една история във времето на Шрила Бхактисиданта Сарасвати Махарадж. Bhaktisiddhanta Maharaj, Srila Prabhupada was lecturing and some guests came in and went to take darshan of the deities. Шрила Бхактисиданта Сарасвати Такур дава лекция, един гост влязъл и отишъл да види божествата. And then after they took their darshan, they offered obeisances and left. И той отишъл, видял божествата, отдал почитание и напуснал. And then there is an account that Bhaktisiddhanta Maharaj stopped them while he was lecturing and he said, "Did you enjoy your eye massage?" И казва се, че Шрила Бхактисиданта Сарасвати Такур ги спрял и той ги попитал, насладихте ли се на вашия масаж на очите? His point was that the real uplifting process for spiritual progress is not just to take darshan of the deities and then to leave, but is actually to remain within the association of devotees and hear. Идеята на това нещо е била, че ние не трябва просто да влезем и да видим Бога, а истинското повдигане и извисяване в науката за преданото служение е да оценяме преданите. But until a person appreciates this, at least seeing the Lord and appreciating that this is the Lord is a very, very good step. Така че все пак, ако човек е дори на това ниво, това е достатъчно добро стъпало да оценя върховенството на Бога. In fact, in the scriptures it is constantly emphasized that whatever one has materially, whatever desires one has, whether they're material, desires for liberation, or no desires whatsoever, one should still render service to the Lord. И в Писанието се казва, че каквито и желания човек да има, все пак той трябва да продължава да отдава служение на Върховния. How does it begin? Udaraditi vrena bhakti yogena yajeta purusham param. So the first line, those with broader intelligence. This is the best. But then also in the Gita we have Chaturvidha bhajante mam. Jana sukritino arjuna. Artha jignasu, artha arti, jnani cha bharatarshava. That 4 types of pious people render service to me. И в Бхагавад-гита ще открием също. Кришна говори на Арджуна как 4 вида благочестиви хора му се отдават. Those who are in distress, those who want some wealth, those who want knowledge, or those who want realization of the absolute truth. Тези, които са нещастни, които търсят богатство, които са любознателни или които търсят знание за абсолютната истина. These are called Sukritis. They're not Dushkritis. These are considered advanced persons. И тези личности се считат за напреднали и те се наричат Сукритис, не Душкритис. So this is all within Krishna's plan.
It's in accordance to Krishna's plan for progress. И всичко това нещо е включено в плана на Кришна за духовен прогрес. But we cannot consider it to be pure devotional service when there is a material motive. Но ако има материален мотив, ние не можем да го считаме за чисто предано служение. That is why as devotees we have to understand that whichever stage a beginning practitioner is on, we should glorify that. Така че като предани ние трябва да разберем, че независимо на какво стъпало е всеки, ние трябва да го възхваляваме. Because they are one of a minute percentage of persons who are even approaching the Lord in some manner. Защото е много миниатюрен процент на хората, които по един или друг начин се обръщат към Бога. So these are the divisions, and then if we come to Madhyamadikari, и това са разграниченията и след това ако стигнем до средно ниво предан, Мадхьямадикари. So Prabhupada explains that the Madhyamadikari behaves with devotees in three ways according to the respective levels of advancement. И след това Мадхьямадикари се отнася към преданите по три начина според различния тип взаимоотношения. And there are four categories of persons who are considered as part of this interaction. Има 4 вида категории, които са включени в този вид взаимоотношения. The Supreme Lord, the devotees, the innocent and the atheists. Върховната божествена личност, преданите, тези, които са невинни и атеистите. And specifically those atheists who are very much against devotional service. И специално този вид атеисти, които са наистина против преданото служение. There is another class called the agnostic, who we can consider in the class of the innocent, those who have no knowledge of the Lord. Има такива агностици, които ние може да приемем, че са в категорията на невинните, които нямат знания за Върховния. They also they don't know anything about the Lord, but they are not against the Lord either. И те не знаят нищо за Бога, но нито пък са против Него. So sometimes we call these Brahmavadis. Някога наричаме тези личности също Sometimes брамавари. we use that term to overlap with this category. И понякога този термин покрива тази категория хора. That it's not that they are so much against devotional service, spiritual life, or the supremacy of the Lord. They simply have no knowledge of Him. И не, че тези личности са против върховната божествена личност, те просто нямат знания за But нея. with the right preaching, with the right presentation, they can be opened. Но чрез правилното представяне на философията, те могат да се отворят за разбиране. So the Madhyam deals with these classes of persons in different ways. Така че Мадхьямадикари, той се отнася към тези 4 вида категории хора по различен начин. Those who hate devotional service, he ignores them completely. Тези, които мразят преданото служение, той напълно ги игнорира. Because the problem is, when you explain something to an envious person, that person becomes even more angry. Защото идеята е, че ако обясниш нещо на личност, която е завистлива, тя ще стане още по-завистлива. That is why there are prohibitions in our Shastra and also in terms of the guidelines for the holy name. Също има определен вид забрани във връзка с святото име. And then the others who are the devotees of the Lord, he makes friends with them. И тези, които са предани на Бога, той прави приятелство с тях. And as far as the Lord is concerned, he offers great respect, worship, and considers him the object of his love. И то се отнася до Бога, той му дава почитание и изразява голямата си почет и любов към него. For those who are innocent, he tries to preach to them and reawaken their dormant love of God. Тези, които са невинни, той се опитва да им проповядва, за да може те да събудат спящата си любов към Бога. So we discussed the Uttama Adhikari earlier in this categorization, that he sees everyone equally. И по-рано ние обяснихме категорията на Утама, най-извисения предан, който вижда абсолютно всички по еднакъв начин. And so such a person is on a different plane altogether and does not go out of his way to preach. И такава личност наистина се намира на абсолютно друго ниво, друга платформа и той няма да излезе от тази платформа с цел проповядване. It is said that he may consider equally the dog and the brahmana, and he tries to help both.
И той изчита по еднакъв начин и кучето, и брамана, и се опитва да помогне и на двамата. But if a Kanishta or Madhyam does that, then the result is not good. Но ако един канища или мадяма направи това нещо, резултатът няма да е добър. Instead of worshipping God, they start to worship dog. И вместо да обожават Бога, те започват да обожават кучето. So there are different guidelines for different persons. Така че има различен вид ръководства и съвети за различните видове хора. So that is, these are some of the points in text 6. Това са някои от точките в текст 6. We spoke about that. Spiritual vision removes hatred. We've been discussing how one becomes non-envious as one progresses up to the platform of an Uttama Adhikari. Духовното зрение то премахва омразата, защото когато ние напредваме, ние се отърваме от завистта. And we've covered how there are different categories or divisions of devotees. И също покрихме точката, в която има различни видове категории предани. Now this is a very important theme for us, how we see in spiritual life. И това е много важна тема за нас, как ние да имаме правилно виждане в духовния живот. And how we see is actually by, not through our material eyes, not through eye massage, but actually through following one who sees. И всъщност нашето виждане не може да стане чрез нашите очи или чрез този така наречен духовен масаж, а чрез следване на някой, който вече има правилното зрение. By following one who actually knows and sees the truth, we actually get some entrance into that. Чрез следване на някой, който знае и вижда абсолютната истина, тогава ние получаваме достъп до това знание. And so this is the secret also, that hearing is the key to success. И това е всъщност ключа, че слушането е най-важно за успеха. When we hear submissively from the right person, we make progress. Когато ние слушаме с настроение на смирение и покорство от правилния източник, тогава ние напредваме. Shushrushoshratadhanasya vasudeva katharuchi syan mahat sevaya vipra punya tirtha nishevanat. That when one actually serves the great Mahatmas, syan mahat sevaya vipra, that when such a learned person, a saintly person is served, that creates for us a little inclination to hear. Чрез служене на великите личности Махатми, това създава в нас склонност да също да слушаме. When we fan that little tendency with Shrinvatam Swakata Krishna Punya Shravana Kirtana Ridyantas Tohi Abadrani Vidunoti Suritsitam, then we actually start to destroy the contamination of our heart, little by little. Когато ние разпалим тази малка искрица с склонността да слушаме, тогава ние можем да унищожим всичките препятствия. When we then do Nashta Praishvabhadreshu Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavati Uttama Shloke Bhaktir Bhavati Naishtiki, then bhakti starts to manifest when we hear attentively and regularly the Bhagavatam and we render service to the person Bhagavat. Когато ние регулярно и редовно започваме да слушаме Бхагаватам и отдаваме служение на великите личности, тогава вкуса ни към слушането започва да се засилва. And it starts to become very condensed and very fixed in the heart. И започва да става много гъст и фиксиран в сърцето. Then of course the whole process continues, and this is described in the second chapter of the first canto. И след това целият процес продължава. Това е обяснено в първа песен, втора глава. And this is the basic template for devotional progress. И това е така основният модел за развитие в преданото служение. Some people may be interested in hearing, but generally the interest to hear properly comes when someone serves an advanced devotee. И някой може да има склонност да слуша, но истинското разбиране чрез слушане идва, когато ние
служим на напредналите предани. And we saw this with Srila Prabhupada, how in the beginning his followers were not particularly keen on studies. Indeed, they had left study. И може да видим това с примера Шрила Прабхупад, когато в ранните години неговите ученици, те не са имали много склонност за изучаване, защото те тук-що са били напуснали различните училища и университети. They had some interest in doing something different. Те просто имали интерес да правят нещо различно. They didn't know what it was, but they just wanted to do something different. Те не знаели какво точно представлява това нещо, но просто искали да направят нещо различно. But somehow, by some causeless arrangement, when they came into the presence of Prabhupada, and some of them rendered him service. Но по някаква безпричинна милост, те се озовали по Шрила Прабхупад и се случило така, че му дали служене. A little desire developed to hear. И някакво малко желание да слушат се е проявило. And then Prabhupada spoke, and they heard. И след това Шрила Прабхупад говорил и те чули. He chanted, and they listened. Той мантрувал и те слушали. And then the rest is history, how they became committed devotees after the standard process. И следващото нещо е част от историята, как те станали предани чрез стандартния процес. So our method for seeing the Supreme Lord, Sri Krishna, is to actually follow the footsteps of the advanced devotee. Как всъщност метода за слушане повествованията на Кришна се изпълнява чрез следване, служене на великите предани. Prabhupada says, no one should try to reach any conclusion about the Vedas without receiving instructions from members of Vyasadev's disciplic succession. Никой не трябва да се опитва да стига до заключенията в писанията, без те да идват от представители на Шрила Вясадева. Prabhupada emphasizes the importance of hearing from someone in disciplic succession from Vyasadeva. Шрила Прабхупад често е подчертавал важността от това ние да слушаме от личност, която е в авторитетната линия на Шрила Вясадева. And so Prabhupada emphasizes and tells us that the Upanishads, Vedanta Sutra, Vedas, Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam are all exalted literatures. И Шрила Прабхупад отново подчертава, че всички тези книги, Бхагавад Гита, Шримад Бхагаватам, Пураните и другите писания са много извисено знание и литература. We have our triangle of Guru, Sadhu and Shastra. Ние имаме нашия триъгълник от Гуру, духовен учител, Саду, святата личност и Шастра, писанията. And Prabhupada says any commentary that contradicts the principles of Bhagavad Gita or Srimad Bhagavatam is unauthorized. Всеки един коментар, който се противопоставя на наставленията на Шримад Бхагаватам и Бхагавад Гита, е неавторизиран. We are hopefully by this verse understanding that speculative process does not result in knowledge of Krishna. И предполагам, че този стих ние ще разберем, че спекулативните разсъждения за разбиране на Кришна не са валидни. Because the process of devotional service is given to certain individuals to preserve and propagate. Защото процесът на преданото служене, то е дарен на определени личности, които да го съхраняват и да го разпространяват. He said, Dharmam tu sakshad bhagavat pranitam navai vidur reshayo napi devaha nasitta mukhya asura manushyaha kutonu vidyadhara charanadayaha. That the real religious principles are enacted by who? By the Supreme Lord. Всъщност, истинските религиозни принципи, те са дарени и предадени от самата върховна божествена личност. And simply by occupying a leadership position amongst the Vidyadharas, the Siddhas, the Charanas and so forth, one is not entitled to act as an ambassador. И просто ако някой вземе позиция сред великите мъдреци, това не означава, че той е упълномощен да действа в авторитетната линия. Rather, there are certain living entities, 12 individuals who are identified as having the right to propagate devotional service. Всъщност има 12 много специални личности, които са упълномощени те да разпространяват абсолютното знание. You can say they have been given a stamp of approval. И може да се каже, че те са получили потвърждение чрез печат. So we know them to be Swayambhu, Narada, Shambhu, Kumara, Kapilo, Manu, Prallado, Janaka, Bhishmo, Balir, Vayasakir, Vayam.
These are the 12 persons. They include Lord Brahma, the four Kumaras, Kapila Dev, and so forth. И това са 12-те велики личности Махаджани, които включват Бог Брама, 4-мата Кумари, Пралат Махарадж и много други. And so the whole point of parampara, disciplic succession, is that we follow these exalted authorities. Цялата идея на Гуру Парампара, духовна последователност, че ние следваме тези авторитети. For some of them, they are the heads of specific sampradayas. Някои от тях, те са лидерите на определени сампрадай. And in our Brahma Madhava Gaudiya Sampradaya, we have Lord Chaitanya Mahaprabhu. И в нашата Брама, Мадва, Гаудия, Вайшнава линия, сампрадая, ние следваме Чайтаня Махапрабху. And then we have the 6 Goswamis, and we have our Guru Parampara, and we have Srila Prabhupada. Имаме 6-мата Госвами, нашата Гуру Парампара, и имаме и Шрила Прабхупад. So we are very fortunate. Така че сме доста щастливи. If you're looking for a good sampradaya to follow, this is a good one. Ако следвате определена авторитетна духовна линия, която да следвате, тази сампрадая е доста добра. So seeing Krishna, experiencing Krishna, is definitely only possible by following in the footsteps of the Mahatmas. И да виждаме, да осъзнаем Кришна, това може да се случи само чрез следване стъпките на великите личности Махатмите. Mahatsevam dvaram ahur vimuktes. By following the footsteps of the saintly persons, by serving them, Mahatsevam, by rendering service to them, the door to vimukti, to mukti is opened. Следване на стъпките на великите личности, отдаване служение на тях, портите към великото знание се отваря. And otherwise, tamodvaram, which is the doorway to ignorance. Иначе ще се отворят вратите към невежеството. The doorway to degradation. Вратите към деградацията. Which comes from Yoshitam Sangi Sangam. The association with those addicted to sex life. И тогава това се случва когато има общуване с тези, които са привързани към секс. So the Mahatmas are interested only in taking us to Krishna. Така че великите личности Махатми, техният единствен интерес е да ни отведат до Кришна. Any questions? Някакви въпроси? How are we doing for time? Okay, not too bad. Is it too fast? Is it too slow? This is meant to be a condensed summary. Тези сесии са предназначени да са така кратки обобщения, кондензирани. There's one point I would just like to mention here. It's the importance of following and not imitating. И също важна точка, която искам да отбележа, е важността да следваме, а не да имитираме. Sometimes some people think that if they want to be considered advanced, or if they will be advanced, they just have to imitate another advanced devotee. И някои считат, че за да може други да ги възприемат като предани, просто те трябва да имитират други на предани. They see how an advanced devotee dresses or walks and they copy that. Те виждат как една напреднала личност се облича и те копират това нещо. Sometimes they copy the way the person uses mannerisms or speaks. По някой път те също копират начина, по който определената личност говори или се държи. But this type of imitation is not the same as submissive following. Но този вид имитация не е също като смирено следване. The only person who is fooled actually by such performance is themselves. И всъщност единствената личност, която те заблуждават, чрез тези си действия, това са самите себе си. And potentially other foolish persons. И евентуално други глупаци. So generally as devotees we are not overly concerned by other foolish persons. И по принцип като предани, ние не се интересуваме от други глупави хора. But sometimes we do have a responsibility, as Prabhupada demonstrated, to set the record straight in some occasions, to explain the truth clearly. И по някой път, както и Шрила Прабхупада е казвал, просто трябва много ясно да поставим граница каква е истината. So sometimes when Prabhupada was challenged in a discussion or in a forum and someone asked him some nonsense question,
Prabhupada would act to make sure that person was defeated thoroughly. И по някой път, когато Шрила Прабхупад бил задавали са му глупови въпроси, с които са го провокирали, той отговорил по начин, по който да постави много добре на място тази личност. Otherwise, there is always a danger that some innocent person watching the exchange may think, this person is quite knowledgeable. И винаги има опасност, ако някой невинен наблюдава тази размяна на обсъждане и на диспут, да си помисли, за другата личност, че тя има определено знание. So we don't really look for these opportunities, but if the opportunity presents itself, then we have to deal with it. Не е така, че ние търсим на такива ситуации, но ако това се случи, ние трябва да действаме. So this is why we need a good background and basis of Shastra. Затова ние имаме нужда да сме подкрепени с много добро знание върху писанията. Shastra and Shastra, we can cut through the speculations that do not take us to Krishna. За да може да разрежем спекулациите, които ни отвеждат далеч от Кришна. So that was just a point on imitation I wanted to mention. Това е нещо във връзка с имитацията, което исках да спомена. So if you're ready, we will cover the final verse for today, which is text 7. Ще покрием последния стих за днес, текст номер 7. 7. There we go. One who always sees all living entities as spiritual sparks, in quality one with the Lord, becomes a true knower of things. What then can be illusion or anxiety for him? Този, който вижда всичко свързано с Върховния Бог, а живите същества като негови неотделими частици и открива Върховния във всичко, той никога не изпитва омраза към никого и към нищо. Oh yes, this is a verse which deals with the impersonalist conception again. They come very strongly in this. И това е друг стих, който би си харесал на имперсоналистите. And in particular, one word Prabhupada highlights is ekatvam. И една дума Шрила Прабхупад подчертава и тя е екатвам. And ekatvam means oneness. Екатвам означава единство. With Parampara explanation, we understand that it means oneness in quality. Но екатвам означава единство в качествата. And this is very important to get this right. И това е много важно да разберем тази точка. The living entity is equal to the Lord. Живото същество е еднакво на Бога. Now we know that there are qualitative considerations and quantitative considerations. И разбира се, ние може да приемем нещата от гледна точка на количество и на качество. Qualitative means in terms of characteristics, abilities, strengths, features. Качество от гледна точка на способностите, характера, различните възможности. And quantitatively means size, magnitude. Количествено означава общо взето размер, обем. So we can take a drop of water from the ocean, from the Black Sea. И вземем една капка вода от океана или от Черно море. And that drop of water contains everything that there is in the sea. И тази капка вода съдържа всичко, което се съдържа в цялото море. Chemical composition is the same. И химичните елементи са по същия начин. But the size is different. Но размерите са различни. So if anyone says this drop is the same as the sea, they are in illusion. Ако някой каже тази капка е еднаква като морето, то е в илюзия. You can say to them, well, why don't you go and swim in that drop? И вие ще му кажете, защо не отидеш да плуваш в тази капка. Or drown. Or drown. So people use certain concepts, some terms, and come to the wrong conclusion. Хората използват някои термини и концепции и така имат грешни заключения. This type of
ocean analogy can even be used by Mayavadis. They say the person becomes a drop becomes the ocean. All is one. И този вид анализ може да бъде използван от импресионистите и те казват, вие ставате капка, капката става океан. Sorry? When that happens, we never seen that. When going to the ocean. No, but you haven't seen because you don't have divine vision. И те ще кажат, вие не сте видяли, This is how the Mayavadis will argue it. не сте развили божествено зрение. So they will have a good a logical argument, seemingly logical argument for any objection you raise. Те ще имат привидно добри аргументи за различните точки, които вие ще повдигнете. But they can't deal with the real strong presentation of Shastra when explained by the Acharya. They can't deal with it. Но всъщност те няма как да се справят с сериозното, силно представяне на аргументи, идващи от писанията, чрез авторитетните личности. So this oneness is described in this mantra purport in many different ways. Така че това единство в коментара към мантра 7 е обяснено по много различен начин. One other example that is given is sparks of a fire. Един пример, който е даден, са изкриците от огъня. And sometimes that analogy is used to describe the jivas and the Supreme Lord. И понякога тази аналогия е използвана, за да се обяснят връзката между живите същества и Върховния. A great devotee sees that everything is the energy of the Lord. Великият предан вижда, че всичко всъщност е енергия на Бога. And in one sense, there is no difference between the energy and the source of the energy, which is the energetic. И от една гледна точка няма разлика между енергията и енергоизточник. So sometimes we use these terms interchangeably, very casually in language. И някой път ние често използваме тези термини доста често в разговорния език. Like we say sometimes the sun is in the room. И казваме слънцето е в стаята. But we don't really mean that. We mean the energy of the sun has reached the room. Но нямаме предвид, че слънцето е влязло тук, че е енергията на слънцето. But the effect is the same because the main feature by which we recognize the sun is by its radiation. Но резултатът е същия, защото основните черти, по които ние отличаваме слънцето, е чрез неговите лъчи. So this is why the achintya bheda abheda conception is important. И затова концепция за чинта абеда татва е много важна. Because there is oneness, they're the same, but they're also different. Защото имаме единство, да, всичко е еднакво, но в същото време има разнообразие. Now the living entities, as we described, are compared to the sparks, and the Supreme Lord is compared to a big fire. И живите същества са сравнени с изкриците, а Бога е сравнен с големия огън. Now we know our quantity is very much less. Ние знаем, количествено ние сме много малки. And we are supposed to see the equality between the sparks and the fire, but through an intelligent understanding. И ние би трябвало да виждаме еднаквите качества на искрата и на огъня, но чрез една интелигентна личност. Prabhupada says that the words ekatvam anupashyataha indicate that one should see the unity of all living entities from the viewpoint of the revealed scriptures. И тези санскритски термини Шрила Прабхупада цитира, че означава човек да може да види нещата от гледна точка на писанията. And he further explains that if the living being were actually equal to the Supreme Lord completely, then there would be no question of being under the influence of the material energy. И се обяснява, че ако количествено живите същества са еднакви на Бога, тогава няма как да става въпрос те да попадат под илюзорната енергия на Майя. If we just analyze the world, we know we are under the control of the material energy. Ако анализираме света, ние ще разберем, че ние сме под влиянието на материалната енергия. And that being the case, it means there is a difference. И ако такъв е случай, означава, че има различие. So this is the important point for us, that equality does not mean in all respects, И това е важно all за нас. methods. Да разберем, че In all respects, all
all ways of understanding. It is not complete equality. И няма една и съща еднаквост в различните аспекти и ситуации. The terminology that we use is important. Затова терминологията, която използваме, е важна. Because one or two words used in the wrong way means a completely different concept. Защото една или две думи, ако не се използват по предназначение, могат да сменят изцяло определена концепция. So our process really is not about word jugglery, it is about actually understanding the meanings. Така че нашия процес не е да може да разтягаме лукуми, а да може да разберем процеса. We are not simply trying to confuse all the innocent living entities so that they are in a confused state and consider themselves to have made success of life. И ние не искаме да заблуждаваме хората чрез определени разсъждения и те да си мислят, че са на много успешно ниво. That's why there are so many spiritualists today. Each one has their own different program and ultimately they don't really care. They just want to make some profit and they just want to leave people with a certain feeling. Има толкова много така наречени духовници, които всъщност не ги интересува за хората. Те просто искат да направят пари и да оставят хората с някакви хубави емоции. Unfortunately, the result is that all of the people they preach to are simply stuck in the cycle of birth and death. Проблема е, че хората или целевата група, на която те говорят и те проповядват, всъщност те са в този кръговрат на раждането и смъртта. So this is the first point regarding ekatvam, that one should see the unity of living entities through revealed scriptures. Така че това е една от точките за термина екатвам, за да може ние да виждаме писанията чрез погледа и зрението на авторитетните личности. Not through some living entity who may have long hair and he may do some magic tricks. А не чрез някаква личност, която просто има дълга коса и може да прави различни фокуси. We've also discussed that the living entity is not the same in all respects to the Supreme Lord. И ние обсъдихме, че живите същества от всяка една гледна точка не са еднакви с върховната божествена личност. As we mentioned before though, because the Lord is nirgun, he has no material qualities. As spirit souls, due to our nature, we also inherently have no material qualities. И понеже ни обяснихме, че върховната божествена личност е ниргуна, няма материални качества, по принцип изначално в нас също е внедрено това ние да нямаме материални качества. Yesterday was the day of Dashera. Or was it? Yes. No, the day before that. 2 days before. Преди 2 дена беше денят Шера. And this is the day when Lord Ram kills Ravana, finally, after the battle. И това е деня, в който най-накрая Бог Рама убива демона Равана. Now at the end of it, when Ravana is dead, Lord Ram is encouraging Vibhishan to perform the final rites for Ravana. И накрая, след като Равана е убит, Бог Рама окуражава Вибишан да извърши последните церемонии за Равана. Vibhishan is the brother of Ram and the only one who is on the saintly side. И Вибишан е брата на Равана, единственият, който е от страната на светците. But it's described that Vibhishan was hesitating because he did not want to perform the last rite for this demon. И Вибишан обаче бил разколебан, защото не искал да извършва последните церемонии, свързани с смъртта на този демон. But Lord Ram explained to him that whatever you have seen of his behavior, his demoniac behavior, simply relates to his mentality and body, all material. И обаче Бог Рам обяснил, че всичко, което ти си видял във връзка с неговия демоничен менталитет е свързано изцяло с неговото мислене и с тялото му. The eternal spirit soul has nothing to do with all of the different issues and concepts and misconceptions that we live with in our life. Обаче духовната душата, която е вечна, тя няма нищо общо с всички тези концепции, които живеем изживяваме в материалния свят. So for the benefit of the spirit soul,
Lord Ram was encouraging him to perform the final rites. Така че за благото на душата вътре в тялото, Бог Рама окоръжавал Вибишана да изпълни тези последни церемонии. So understanding that distinction is important because it also teaches us how to behave with different people. И затова ние трябва да разберем, че разграничаването е важно, за да може да знаем как да се отнасяме към различните видове хора. We know this phrase, we have this phrase, hate the sin, not the sinner. Имаме този израз, нека омразата е насочена към греха, а не към грешника. The person who has committed the act or committed some sinful act is naturally a pure spirit soul. И личността, която е извършила определена греховна дейност, тя по принцип, по природа е чиста душа. But the nature of the act itself is something that we may not align ourselves with. We may not approve of it. Но ние най-вероятно няма да приемем определения грях, който тази личност е извършила. So this hopefully puts us on a different platform where we first and foremost see every person as a living spirit soul. Затова тази точка, този момент ни поставя на различна платформа, в която да виждаме всяко живо същество на духовна платформа. And the differences of behavior or attitude are simply due to the different misconceptions that everyone has adopted. Различни видове поведения или менталитет е заради различните концепции, които всеки е придобил в материалния свят. So this is Krishna's point that when the Supreme Lord is at the center of our interactions and we all serve him, there can be complete happiness. Когато Върховната Божествена Личност е в центъра на всичките ни действия, служения и мисли, тогава ще има пълно щастие. Prabhupada says we are all meant to join him and enjoy life with one transcendental interest without any clash. Ние всички сме нашето предназначение да го обичаме и концентрирайки се върху този център, Бога, тогава няма да имаме никакви противоречия. And so this is what oneness actually means. Това всъщност означава единство. Oneness of interest. Единство на интереси. Our interest is the same as the Supreme Lord's interest. Нашия интерес е същия, какъвто е интересът на Върховната Божествена Личност. And when we are all part of ultimately the same family of the Supreme Lord, there is a natural unity there also. И когато ние всички сме част от духовното семейство на Върховния Бог, тогава има и единство. So we've received a very comprehensive breakdown of what oneness means. Така че ние в момента обсъдихме и възприехме доста подробен анализ какво единство означава. We are looking for unity, as Prabhupada writes in the preface to the Srimad Bhagavatam, we are looking for unity, but all our material attempts fail. И Шрила Прабхупад казва в предговора към Шримад Бхагаватам, ние търсим единство, обединение, но всичките материални опити те се провалят. He points out that, yes, the United Nations was created to bring peace amongst nations. И той чертава как ООН, Обединените нации, са били предназначени да доставят мир на различните държави. But he said that what we observe is that the number of flags is increasing. Това, което наблюдаваме обаче, че броя на различните национални флагове се увеличава. That there are more and more disinterested parties each and every year. Това значи, че има все по-незаинтересовани групи всяка следваща година. He says that whatever schemes are made to improve matters or to achieve peace, they all fail. Каквито и различни схеми са приложени и предприяти, за да може да се стигне до мир, те всички се провалят. They either fail immediately or they fail after some time. Или се провалят на момента, или след известно време. Because the only thing that will achieve lasting peace is when Krishna is in the center. Защото единственото е, което ще гарантира постоянен мир, това е Кришна да е в центъра. When all the countries, all the nations actually engage in savai pumsam paro dharmo yato bhakti radhokshaje ahitukya pratihataya yatma suprasiddhati,
when all the nations of the world actually engage in following the highest type of dharma, which is rendering service to the Supreme Lord, only then will there be peace. Единствено, когато всички нации се обединят това, да служат в общия интерес, служат на върховната божествена личност, само тогава ще има вечен мир. So the practical way to do that, Prabhupada says, is to bring God into all of our activities. И практичният начин да направим това нещо е да внедрим Бога във всяка една от своите дейности. So this is how it starts. In the beginning we introduce Krishna into our lives. И така започва, ние въвеждаме Кришна в нашия живот. Then as we spend more time with Krishna, hear from the pure devotees, our attraction to him grows and grows. И след като отделяме повече време за Кришна и слушаме от преданите за него, нашето привличане се усилва. Then we engage in the process of devotional service and all the unwanted things drop away. След това ние се ангажираме в процеса на преданото служене и всички нежелани неща отпадат. We are happy and blissful, and the materialists cannot understand why. Ние сме щастливи в блаженство и материалистите не могат да разберат защо. They are bound by a network of sufferings, and they constantly experience tribulations and pain. Те са обвързани от една мрежа от различни нещастия и постоянно изпитват различен вид болки и страдания. But even if a devotee goes through difficulties externally, still their mind is connected to Krishna, so they are quite stable. Въпреки че външно преданите могат да минат през различни препятствия, техния ум е концентриран върху Кришна и те са стабилни. Their real occupation is in interactions with Krishna. Тяхното истинско задължение и работа е тяхните взаимоотношения с Кришна. And the other interactions that the body goes through, they are simply a temporary phenomenon. И всякакъв друг вид взаимодействие, през които тялото преминава, това са просто определени материални феномени. So this alone can give people a lot of strength. И това по принцип може да даде на хората доста сила. Which is much needed in Kali Yuga, which is why it is important that we help bring this knowledge to as many people as possible. И тази сила на хората е особено нужна в периода на Кали Юга и затова е нужно да дарим това знание на хората. Yes. So this process of devotional service is exceptionally powerful. It brings us right to the lotus feet of Krishna. Този процес на предано служене е изключително могъщ и той ни води директно в лотосовите нозе на Шри Кришна. And we achieve oneness with Krishna in that we are completely happy following Krishna's intent. Ако постигнем единство с Кришна, това значи, че ние сме напълно щастливи да следваме намеренията на Кришна. And the consequence is there is no longer any illusion or lamentation or the miseries of material existence or birth and death. Резултатът е, че няма да има никакви Illusion? оплаквания, купнежи, илюзия за Lamentation, miseries of material existence нещастията на материално съществуване or birth and death. и никакво раждане и смърт. Prabhupada says that is the information we get from this mantra of Shri Ишопанишад. Шрила Прабхупада казва, това е информацията, която получаваме от тази мантра на Шри Ишопанишад. So that's all I have to say. Това е, което аз имам да кажа по въпроса. Any questions? Какви въпроси? The main theme from this is ekatvam. Основната тема от този стих е екатвам. Oneness in quality and interest. Единство в качествено отношение и интерес. And all the different ways that can be analyzed. И това са различни начини, по които този термин може да бъде анализиран. Okay. Thank you. Hare Krishna. Hare Krishna. Srila